Общинският съвет в Русе е одобрил предоставеното от ръководството на Русе Воля и Куп инвестиционно предложение за преустройството на площадките в южната част на комплекс Ялта. Предвижда се да бъде изградена модерна база за плажен волейбол. Инвестицията за първата година ще бъде в размер на 82 600 лева, а срокът на договор е за 10 години. На мястото на бившия медицински център ще бъдат направени съблекални, фитнес зали, медицински кабинет и бюфет. Искам да благодаря, нали, на община Русе в лицето на господин Стоилов, кмета на общината, който възприе идеята след среща с президента на Българската федерация по волейбол господин Данчо Лазаров да се направи град Русе като един център за развитието на плажния волейбол. Надяваме се с помощта на спонсори, наши лични средства, този инвестиционен проект да се реализира до началото на месец юни 2015 година. До двете игрища ще бъдат обособени трибуни за зрители, ще се смени осветлението и ще бъдат изградени шумозащитни пана от страните на улиците Струма и Драма. Целта на инвеститорите е да превърнат площадките в модерно съоръжение, което да приема турнири и от международен характер.